играем стила Брейнрод с моя приятел Ристо. Кажи нещо, Ристо. Здравейте, играм с мой приятел Ракун на стила Брейнрод. Няма ли да кажеш нещо друго? Не, айде да играем вече. Искате subscribe бутон. Gorillo Watermelon Drink. О, горило! О, не. Той има! Аз дори всички брея да бъдем. Спайдерини, шимпанзини, спайдерини. О, добре. Добре, сега ще изчакам. Я ти къде си? Ти нямаш нищо, бе. Ахаха. Да. Ево да видиш много. Ево тук е. Абе не е това. Ево малко. Bombardiro crocodilo. Ево го. Аха. Добре, айки се пусна. Може да излизаш вече. Ама може да го направиш на Ево то. Напред ти аз да влизам. Ево, заключи си без си и напред така и аз да влизам. Да. Добре. И не го прави. Уау, какво стана, бе? О, Trippi troppi. Cacto bandito bobrito. Nubini pizzanini. what? Какво беше това, бе? Ма нещо крашна, ма. Я да открана на това нещо. О, да, ще открана на това нещо. Я да видим, той е тук нещо. Добре, чакай малко. Так, открана от индивиду. Ти направил тъпа машина, де! Не, бе! Не, тъпа машина!